Здравейте, аз съм Папунски и тук про мен е Зак. Вярно е. И сега ще играем Sonic Generations. Това е 10-ти епизод. Този епизод ще събираме ключовете за мода, включим вратата към втория бос. Най-после снима 10-ти епизод. Да. Ще минем това изпитание, за да включим този ключ. Той имаше рима. Нямаше. Не, имаше. Тихо, Зак, не се обаче просто. На що не ма заглуши? Не, споко. И сега... минаваме това ниво. Ау, не. И трябва да стигнем до края преди времето да свърши. Ау. Аз коментирам. Ама не знам какво правите и че няма смисъл. Тук вземем и някакъв тайен път. Еее. Опа. Еее. Опа. Е, това се нарича фейл. О, не. За да си купите Minecraft безплатно, звъннете на телефон Terraria. Вау. Сезон назад, сезон. И аз искам купя на Терария. Добре, сега няма да филним. Надявам се. Надявам се. Йоп. О, о, о. Ти си стон с музиката тук. О, спни бе са пей. Тук сме се с една каткулечка, както в 9 епизод или не знам кой беше. Че аз много знам. То аз даже са... оу, не! Е така, върнах се. И тук сега обсъждаме телефони. Да. Какви ще купим за бъдеще? Виж къде би украя на нивото. Да, не искам пак. И да обсъждаме кое е по-добро, Samsung Galaxy или iPhone. Пишете в коментарите. Както аз щях да кажа, Зак. Бат, Зак. Да. Ти сега ли го разбираш? Сега ще минем това изпитание за следващия ключ. Проблема на това ниво е, че имаме малко пръстени. По-точно никакви в нивото. Трябва е те да ни ги дават. Трябва да минем нивото така. Е, че ти те винаги ще искаш, че те ще дадат. Е, макар те не са разкрайни. Да, вече филвам. Дайте ми пръстени, момичета. Или... не знам кой си. Направим тук утре трикове с Соник. Парти! Между другото, ако излетиш някъде и натискаш копчетата, стрелките, смисъл, може да правиш с Соник трикчета. С стрелки? Не с стрелки. Ами и с някой друг копче беше, ама знам, че трикове можеше да се правят. Но аз не, точно да не знам с кой. Ако знаех, ще ще е по-яко. Аз съм ги правил, ама не помня с кой копчета беше. Ама на компютъра? Да. Как? Не знам, човек. Иначе съм я играл и за Xbox 360. Имаш Xbox? Не, по-точно, брат ми. То аз имам да има. Това е друга тема. Ха, заключих зайче. Дали може да се опитомява наистина? С какой въпрос е? Да садна ли моркови? Не, това не е вярно. Не може да се опитомява. И никой от вас не знае за какво говорим. Терария. И да мина... Абе, що издади, бе? Какво, бе? Так.
ти си много назад. Ти го издали. Напротив. Казах само, че затворих зайчо. Бадзак. Бадпепи. Не. Сега ще видим това изпитание. Едем котра спре. Трябва да ми през някакъв пути преди да свършим времето. И ще вземем последния ключ и ще свършваме този епизод. Следващия епизод ще бием срещу босса. Да, сте за мен по някакъв небостеглач. Това ти изглежда епично. Наре, оп. Хо, там да направиш. Моля те, Saints Row. Моля те. Знаеш ли кои са създателите на Saints Row? Много хора. Ама главно THQ. Не, това така се нарича компанията. Ти снимаш ли още? Да, бе. Маля, че съм тъп, що прави лаби, бе. Пъй, Зак, пъй! Вой! Ти ще го заглушиш. Не, не. Не чуят хората какъв си, всъщност. Мохо! Ти си за... Не, за... Да, само аз ти си въобразявам. А никога е дъното на това нещо? Вау. Само не умира сега. Йееее! Минахме го. Добре, и вземаме последния ключ. Добре, дай ми господа, това ще е края на 10-ти епизод на Sonic Generations. Благодаря, че гледахте и... Очаквайте от него по-често епизоди на Sonic. Да. Благодаря, че гледахте и до виждане.